Здравейте, скъпи приятели! Казвам се Кико и в последните години специализирам в Google Ads екосистемата. Google Ads Conversion Rate Optimization, Project Management, такива весели теми, приятни теми. Но в това видео няма да говоря за тях. Или може само да ги спомена лекичко, обзорно, като така нещо периферно. Искам да ви споделя своето мнение за това как да даваме добавена стойност чрез нещата, с които се занимаваме. Защото човек може да се занимава с всичко и ако иска да бъде полезен на другите, много често се налага той да разкаже на тях за проблем, който даже те не знаят, че съществува. Например, когато започнах в сферата на Google Ads, вече така истински да задълбочавам и да започвам да правя така по-голям обем одити на различни дейности, за мен беше много голяма изненада това, че всъщност огромна част от хората изобщо не знаят как да си менеджират акаунтите. Ама изобщо, не, нула, нищо. И след това като се поразмислих, си казаха ми, тук много ясно, че е така. Първо, колко от тези хора, които, например, са търговци или пък, може би, архитекти или лекари, колко от тези хора имат бекграунд в IT сферата? Колко от тях са се занимавали с веб дизайн, след което са учили години наред упорито в сферата на Google Ads и те не знаят, че правят нещо, което им е тотал щета и инвестират някои от тях, между другото и така доста големи сериозни бюджети и не знаят, че една част от тези сериозни бюджети просто отиват на хаос. Поради факта, че просто се разпиляват, не се управляват ефективно и така нататък. И в почти всички сфери на живота ми се струва, че е така. Защото тогава, когато от позицията на специалист в някаква сфера погледнеш даден казус, имаш съвсем различен поглед върху него. Та, ето това нещо, с каквото и да се занимавате вие, отделите време, това е моят съвет, в което да образовате хората, които дори не са ви клиенти, за това, че има такъв проблем. Че този проблем има решение и че решението не е толкова трудно. Особено за хора, които знаят какво правят. Така ще постигнете няколко ефекта. Първо, ако вие сте специалист в съответното нещо, ще натрупате разпознаваемост и професионален авторитет. Както във вашия професионален кръг, така и в групата от хора, които биха били потенциални ваши клиенти, защото те ще видят, че вие имате знанията в съответното нещо, на всичкото отгоре градите върху тях, трупате върху тях и лека по лека си градите къщичката с опит и с умение и с познание във времето и в годините и по-важното с постоянство. Като това нещо помага за вдигане на доверието и са все неща, които могат да ви помогнат да израснете професионал. Даже между другото, ако се занимавате с някаква неправителствена организация, например, нещо с което аз от дълго време искам да се занимавам и може би ще го направя на даден етап, то е някакви екологични инициативи. Например, засаждане на дръвчета или инициативи свързани с почистване на паркове или друга така зелена площ или пък образователни инициативи за това как да рециклираме и каква е ползата от рециклирането, как да употребяваме енергията си, поне нещата с които съм запознат, но много често когато искате да организирате някаква инициатива и има проблем, който искате вие да решите с нея, много често хората не знаят, че има такъв проблем, че този проблем съществува. И ако вие не ги образовате, те няма как да разберат. Може проблемът да е значим с така от регионално значение, а пък много често има проблеми, които имат национално такова, но когато хората не са запознати, те няма как да знаят и дори да биха имали желание да се включат в нещо, не биха могли, защото
просто не са наясно, а дори да са наясно, може би не знаят как това нещо да го решат или не знаят, че има и други хора, които искат да намерят решение на същия проблем. Така че, това е което исках да кажа в резюме. Подхождайте така образователно, с образование и с информиране на хората около вас за тези проблеми, в които вие сте вещи и които знаете как да решите. Считам, че дори ако погледнем от чисто егоистична гледна точка, макар че и празния егоизъм не е никакъв стимул, че това ще ви се отплати много добре. Това исках да ви споделя. А сега искам да ви пожелая продуктивен ден, успешно справяне с задачите и до нови срещи!